Оказва се, че този мандат 19-23 година може би ще бъде нулев за общините, казвам може би. Защо? Защото първо започна кризата с COVID-пандемията, в последствие войната в Украйна, инфлационната криза и други процеси, които забавиха или отложиха в с неограничен период въвеждането на новия програмен период на първо място и на второ място сериозното забавяне и отлагане на плана за възстановяване. Програмният период не се очертава към днешна дата да започне в рамките на тази година. Чисто технологично говорим. От друга страна, плана за възстановяване се споменава, че може да започне през месец септември. Но и в най-оптимистичните варианти, дори да започне плана за възстановяване през месец септември, технологичното време, което ще е нужно на общините, е повече от 6 месеца. Тоест, най-добрият вариант в рамките на следващата година, лятото, да започнат някакви дейности по различни проекти. Дали по плана за възстановяване, дали по програмния период. Но ние не сме тук да бездействаме, по тази причина не сме спрели да работим и да търсим варианти за финансиране. В края на месец юли на сесията, редовната сесия на Общински съвет, общинските съветници ще дебатират и съответно ще гласуват нашето предложение за тегляне на кредит до 12 милиона за ремонт на центъра. Искаме центъра да го направим веднъж за винаги и следващите над 20, може би повече и 30 години, истински да няма нужда този център да се ремонтира. В тази връзка днес в 11 часа имаме среща с фирмата, която прави заданието за центъра, за последни детайли да ни въведе и очакваме в рамките на следващата в рамките на следващите две седмици да получим заданието. Финалното задание за центъра, което ще ни позволи от своя страна да обявим и конкурс на следващ етап, който конкурс, искам да ви въведа малко повече в темата. Последните обсъждания бяха в петък с колегите, че е възможно да увеличим конкурса с около един месец. И ще обясним защо. Защото обявяването на конкурса на 1 август води след себе си до някаква невъзможност на архитектурните бюра да реагират през август месец. Знаем, че е отпускарски сезон, някои бюра може и да успеят да работят, други не. И по тази причина обмисляме просто едно с увеличение на около месец да дадем шанс на всички желаящи да участват. Но това, разбира се, ще стане ясно в рамките на следващите две седмици и ще ви дадем нужната информация, за да може, разбира се, да комуникирате и към нашите граждани. В рамките на утрешния ден от 11 часа имаме покана в Министерството на околната среда и водите да разпише проект заедно с министър Сандов. Проектът е интегриран на мерки и дейности за адаптация към климатичните промени. Това е един проект съвместен с община Крушари, община Добричка и партньор Green Zone AS, норвежки партньор от Осло. Спечелихме съвместен проект на обща стойност 706 728 лева, като тази сума е общо за всички 4 общини. За нас като партньор се полагат около 130 до 140 хиляди лева и тази сума, този проект всъщност е за реализация на фотоволтаични системи на следните детски градини. Детска градина номер 20 Радост, детска градина номер 12 Щурче на Дунавите и детска градина номер 18 Дора Габе. Като надеждата не е след реализацията на тези мерки, детските градини да могат да бъдат почти, да не кажа изцяло, самостоятелни, енергийно самостоятелни. Така че това е един хубав проект и в унисон с нашата политика. Може би сте забелязали, че в капиталовата програма на община град Добрич също сме заложили
система за фотоволтаици на сградата на общината, за да намалим потреблението на енергия от страна на енергодружествата и да си обезпечим, разбира се, и да намалим разходите, които заплащаме за електроенергия, като община, като институция. Надявам се много повече, не само институции, а и юридически лица, фирми, частни, да прибегнат до този модел, защото е ефективен и ефикасен.